ама домаце не набира. Когато скивах нейните крака, паника изпаднах мигом на часа. Защо пък да не взема да се престраща и да я поканя с моя... Продължаваме с нашите музикални изненади. Сега казвам здравейте на група Джагата, или по-точно на двама от членовете на групата. Вие сте четирима, нали така? Петър Николов и Данчо Дечев. Защо кръстихте Джагата? Вие сте играли джаги като малки много. Това дългата версия или кратката версия, да кажа, защото... Както решиш. Ако стане много дълго, аз ще те прекръсна. Трябва да изрязваме. Добре. Това е нищо общо няма с тези джагите. Ами от казармата още имаше един, който беше завършил дървото, дървообработването, и понеже аз там постоянно свирих разни жици, и той е, ти като джага, каква е тая джага? Аз знаех джагите, само това. Да, играта, да. А имало такъв уред, не уред, ми резачка. Това било резачката в това, и затова оттам тръгна цялата работа, къста версия, защото... Кой е тартора на групата? Тартор. Кой е създал групата? Ние отпреди това свирихме още доста време. Отдавна, отпреди 30 години горе-долу се познаваме, сме свирили. И другите двете парчета, които ги има в YouTube на джагата, в YouTube, са записани много отдавна. 94-та година ги записвахме тогава. И сега след известно време така, просто... Добре, вие защо сте решили изобщо да се занимавате с музиката? Аз доколкото знам, нали, други бизнеси, с други неща се занимавате. Ами да, то първо беше музиката. Първо е било музиката? Както първо беше словото, нали, така, и след това музиката. И след това, примерно, аз и Антони, другото момче, който китарата. Четвъртия как се казва? Иван Боев. Те ще дойдат друг път. Аз знам, че са заети, но друг път ще дойдат те. Да, той пееше в вокалиста, който той пееше с Феникс. Ти на какъв инструмент си? Китара. Каза той вокалист, другия китара? Китара, да. И ти китара, и ти? Аз съм бас. Ти си на баса. Да. Кой е най-важен от групата? Без кой не може? Кирил, китарката мога да заместим нещо. В принцип всички са важни. Другите? Той се явява като двигател. Виж какъв скромен, аз го питам, той не казва. Значи ти си двигателя на групата. Песните той ги писа. Аз и това ще я питам, ти пишеш всички песни, текстовете там. По принцип да, тези да. Но аранжиментите са на Антони, китариста. Добре. Аз съм редови музикант. И ти си важен. Не може. Бас е основата на музиката сега. Да вземем една къща. Какво е една къща без основи? Защо кръстихте тази последната песен Аз и ти? Кой им кръщава имената на песен? И тя ли? Извинявай. Аз и тя. Написали съм Аз и ти. Аз и тя. Кой е аз, кой е тя? Защото малко, значи, работното заглавие беше за и против платената любов. Но... Едно, че е дълго. Да. И друго, че нещо... И решихме като така за заглавие на песен точно... Да, нещо не върви така и затова. Добре, вие, вашите семейства, как гледат на това, че се занимавате с рок? Нали сега всеки прави чалги. Ви мисли ли нещо с някой чалга певец да праснете? То вече виждате, рапърите пеят чалга, чалгарите рап, пък някой рок би той да прасне нещо чалга. Не. Няма шанс. Няма такъв шанс. Щом толкова години сме устояли да слушаме само тая музика, просто... може пък нещо модерно да е. Знам ли, то виждате всичко как се развива вече. Да. Някакви елементи така, нали? Аз не казвам някаква баш мазна чалга. Музиката си е въпрос на вкус, нали? Нямам нищо против чалгата, макар че и там има грамотни неща. Има. А вашите деца рокаджи или са и те? Сина ми завърши музикалното училище, той е тромбонист. Значи той скоро и той ще влезе в групата. Той влиза в предната група, с която свираме, на 2-3 парчета удари такова клавир. Браво. Значи смята да се занимава с музика. Той вече фана друг път, но завърши музикалното, нали? Обаче видя, че в музиката няма хляб и се насочи другаде. Като няма хляб, виж що занимаваш с музика? Никой не го прави за хляб. Ви това бяха като хоби, за кеф. Точно, да. Не го правим да печелим. След 30 години за музиката. По участие не ходите.
Не, за сега няма. Като цяло... С тази група не. Да, защото Средните има и групи- нещо друго, че тези трите парчета, които ги имаме, които са записани в студия, и трите са с различни вокалисти. И ако се намерим стабилен вокалист, който да изпява всичко, нали, в смисъл, тогава вече може и да се замислиме. Може и да ги презапишем, макар и че... да се замислим. Да, защото предните прозвучат- две прозвучат саунда е малко по-съвременно, малко по-така. Така, в тази последната песен Аз и тя се пее за местния злодей. Кой е местния злодей? Аз, Ти. всъщност, аз или аз, Ти си нали, злодея. аз, който пей. В случая, който пей. Добре. Затова аз и тя, вече с която се среща с нея. Срещане. А смятате ли още песни да правите? Вие до Имам сега имате доста, три, нали така? Три записани, Да, три три записани. Правим още няколко на репетиции. Така че има. Постепенно ще направим още Може да направите един албум направо вече. Стига пак опира работа до вокал, който да... А той що бяга? Къде отида този който вокал? да запее. Трудно се намерят вокалисти. Да. Бургас. Така и По сега... принцип, Ти като помолихме каза Бургас, Ванката. вие всичките си от Бургас. Да. бургазлии сме, да. Значи твърдо, тя си изцяло бургаска група. Няма такива мешани Да. от Пловдив, някой от Русе, от Не. Кърджали и така нататък. момента, да. Трябва да търсим. Ето сега да кажем нашите зрители, търсиме вокалист сериозен, който да изпее следващите песни, пък и евентуално да презапишете и старите, за да може да ходите по участие. Той на времето имаше такива намерения да прави албум, още преди, когато записахме първите негови парчета, това беше преди 30 години. 94-та. Да, обаче така се стекаха обстоятелствата, че записахме две парчета и до там. Пък аз работех с Бумеранг тогава. Записахме два албума. А ти Група какво работиш? Бумеранг. С какво се занимаваш? В момента... Там как гледа шефа ти, ако не си ти шефа, де? Не съм аз шефа. В момента съм охрана на едно място, няма да казвам къде. Няма проблем. Да не правим реклама. Няма проблем. Добре, ето пък то не ти пречи охраната да се занимаваш така и с пеене. Там поне ти минава бързо смяната. Да, нали? аз съм Песнички, рок, аз съм работил и други неща, да. Съчетаваме ги. А защо да не е вокалистка пък? По някакъв начин. Вокалистка може ли? Може, а защо не? Може. А защо не? Да, защото трябва да е мъж, пък може и жена. Така за цвят на групата. Може, но за рок музиката специално би било по-добре, поне това е мое мнение, нали, мъжкия вокал си е мъжкия вокал. Да, жената пък ще развали групата там. Да, ще някоя красива, Това такова, е ще се разсейвате, въпрос. ще забравите текста там, кой какво да удря, какво да свири. Влезе ли жена в една група, Отива. просто... Заминава. Айде да не говорим. Това е въпрос. Не А казвай клиповете не. къде ги снимате? Клиповете, Тези първата и втората песен? видеоклиповете. Да. Клиповете, Дъщеричката му е... дъщеря ми ги прави и двата, а това, което сега на последното е само няколко То снимки, още които снимки, вкарахме. да. Няма официален видеоклип, макар че мислим по въпроса и да видим как ще И го не си я направим заразил рока джика и тя ще става. Мето, Ами да. взема я по направо принцип, тя. Да. На Групата да... Само, че тя живее в Лондон, лошо. така че работата Трябва да дойде тук или ви да отидете там. Да направите някой клип в Лондон. Що не? Някой парче Тя в по Лондон. принцип и с това се занимава горе-долу с тези снимания на разни такива неща. Да, аз слушах последната песен, аз и тя я слушах, така доста весел текст има. Кунджийска. Марки беше там. Поиска се такива. долари с подарка. Да, весели неща се говорят. То не случайно е свързано и с идеята на заглавието на песента. Да. Аз и тя и затова. Доста весело е така, надявам се. Как се възприема от публиката тая песен? Всички, които сме я пускали, където сме я пускали, харесват рокаджийско звучение. Всеки казва ми има нужда от това българската музика, така да се каже. Има нужда от тая жица, по-скоро жица. Има някакви формати, които
Няма Ти като спомена формати, мислили ли сте да участвате в някакви такива музикални проекти, както има Гласа на България, там, нали, сега беше и Капките в снощи приключи, някакви такива, за да станете по-известни, може да станете по-разпознаваеми. По принцип бяхме пуснали, още когато записахме в студиото на Антони, за другия китарист, с който говоря. И пуснахме в Пролет 24 по БНР. Мина там пресяването, не я одобриха, като чухме другите 12 парчета, просто нямаше нито една жица и решихме, че това не е бил нашия формат като цяло, защото нямаше по-твърди парчета, нямаше някакви песни, които да са такива. Може и по тази причина да не са. Ами добре, а мислите ли тогава да направите някои, които да не са така толкова твърди или жица, както им казваме, да са малко по-лег вариант на рок музика? Или ви искате изцяло яко жица? Да, ще ме балада, но като има балади, имаме си такива идеи, има такива пак ти ще пишеш текста? Песни, да, горе-долу, почти са създадени вече. Въпросът е на обработка. Ще стане работа. Има желание. Нещо още има ли кое да споделим за групата? Нещо да сме пропуснали да кажем? На колко години стана групата, каза? Групата няма години. Години, тя е отскоро. Въпросът е, че ние се познаваме всички, тук и те четиримата, които сме от над 30 години и сме свирили заедно и всеки е свирил с някой, така просто... И сега се събрахте пак. И с музиката на Спотяна. Иван пак сме правили и други проекти преди да има това затишие, което... Сега пак така, това затишие пред буря, сега ще гръмните и гледай какво става. Има повече фенове, сега фенки има ли повече? Фенки, да. Фенки има, сега ще видим долу, като слезем пред радиото, може да има. Добре. Пред телевизията да видим как ще. Благодаря ви и на двамата. Нали, вие сте част от групата, Джагата. Другите двама ще видим кога ще ги докараш с тях, да си поговорим с тях, да видим те пък какво ще кажат. Да. И като имате нови песни, примерно, новите песни, като направите, да дойдете пак, да си говорим и за тях. Пък и изцяло, нали, както от сега е модерно да се каже, вашите бъдещи творчески планове, да ни разкажете. И като все още нямаме менеджер, нали, може някой да са, като стане менажиране и по този начин да тръгнат и нещата. Ще станат нещата. Който мине от тук, после гърми нагоре. Благодаря ви още веднъж, момчета. Много се радвам, че ми гостувахте, че си говорихме за музиката и за рок музика, главно за вашата група Джага. Уважаеми зрители, така приключи днешното предаване на Часът на Марио. Ако ви липсваме, може да влезете в нашата фейсбук страница Часът на Марио. А с вас ще се видим отново следващата седмица. Чао!